работиха службите и МВР и цяла нощ по това отвличане в Перник, така както и предполагах, то е с фатален край. И най-близките хора там са искали да вземат пари за това момиче. Още същата вечер са го удушили, но вече ги задържахме, отидоха, показаха къде са го заробили. Съжалявам, че бяха изговорени от близките й такива лоши думи за МВР. Надявам се те да им се извинят и да ги отправят към най-близките си, които са участвали в този процес. Но, за съжаление, трупа го изробиха и е така. От него ще заплата и 3-4 пържолки телешки да прати на кучето, освен да награди водата. Ясно е, че ще тече първо разследване, но има ли все пак някакви индикации какво точно се е случило? Има, но не съм аз човека, който трябва да го коментира. Факт е и го коментирам, защото изробиха вече трупа, а един от хората просто ни заведе на място, където е трупа. Затова го съобщих. Но кучето... 2 месеца не бе ясна съдбата на 18-годишната Мирослава от Перник. Премиерът Бойко Борисов похвали денонощната работа на службите и то на работен обяд с чуждите инвеститори у нас. И най-близките хора там са искали да вземат пари за това момиче. Още същата вечер са го удушили. Вече ги задържахме, отидоха, показаха къде са го заробили. Съжалявам, че бяха изговорени от близките й такива лоши думи за МВР. Надявам се те да им се извинят и да ги отправят към най-близките си, които са участвали в този процес. По-късно пред журналисти премиерът поиска и още една похвала. За кучето открило тялото на убитото момиче. Според Бойко Борисов, вътрешният министър трябва да отдели пари. 3-4 пържолки телешки да прати на кучето, освен да награди водата. Но кучето свърши много работа и заслужава и то, както и разбира се всички награди. Премиерът бе категоричен, че наградата от пържолки за кучето трябва да...